Скъпи приятели, компания LL Medica предлага един уникален продукт, специално разработен за мъжете, за мъжката аудитория. Продуктът е подходящ за превенция на рак на простатата и също за увеличаване на мъжкия потенциал. Вие вече знаете, при нас животът започва след 50 години, така че подгответе се да бъдем здрави, млади, красиви, дълголетни до 125 години. Заповядайте, чакам ви, обадете ми се и ще получите цялата и